Мислиш си, че имаш добра финансова култура? Я да видим какво означава ГПР. Годишен процент на разходите. Реалната цена на кредита, включително лихви, такси и други разходи. Кое е по-добре? Ниска месечна вноска или нисък ГПР? Нисък ГПР. Той показва истинската цена на кредита. Може ли да върнеш кредита предсрочно? Да, в повечето случаи това е твое право. Какво е кредитен рейтинг? Оценка на финансовата ти надеждност влияе върху одобрението и условията по кредита. Ако имаш просрочие по кредит, ще можеш ли да изтеглиш нов? По-трудно. Рейтингът ти пада и шансовете ти за одобрение намаляват. Колко позна? Ако си над 3, браво! Ако не, затова сме тук. Money Shop. Магазин за пари.